Спри, замълчи, помисли и тогава ми звъни. Какви глупости говориш, бе? Ей, аз осъзнай, вече си на 15 дей. Защо така ми говориш на мен? Аз момиче ли съм или нещо подобно като момче? Момче, спри да ми говориш така. Спри. Да мълчи, помисли и тогава ми кажи, че любовта в мен върви, а при теб нищо не складираш в твоя мозък, само пари и любов ти е в това. Но да знаеш, здравето и любовта са едно, а парите и колите са другото. Да ми пееш кръско на рапъра отпред на улицата, там пред мен. Не. Аз обичам теб, нямам нужда от друг човек като те. Спри, замълчи, помисли и тогава се обади. Спри, замълчи, помисли и тогава се обади. Само мислиш за песни. Любимия ми час е музика, да. Които те трочат, при мен не попадна. Или музата, която ти подари бивша. Песента, която написаха са. И открих скъсена в моята раница. Затова ти казвам просто да спреш, да помислиш, да ми кажеш и тогава да се срещаме. Но тогава аз те погледна и си казах, защо го направи това? Защо? А те искат, когато ти подари бивша. Ти е по-важно от моята музика. Просто разбери, аз не да го чувствам към колки. Той просто ми праща бележки. Но щом така мислиш, ти си си тениската на бившата. Значи слушай сега, аз да ти кажа, че съм бившата. Искаш ли и аз да му за тази тенска? Няма да ти дам. Дам, защото спри. Помисли, замълчи и тогава ми звъни. Пау. Защото ти си яка, моя яка малка. Чо. Затова, защото не ми се обади, не помисли, не спря, не замълчи. Тогава чао. Но чакай, спри, помисли и тогава ми звъни.